Гледай какво става. Снимай там, гледай. 2 минути и вече ги типика и гелмеди му викат за нашия край. Гледай. Мали. Ама елате по-близо, да не се плашете, да елате малко по-близо. Те не хапят много. Какво става, Балканчес? Ние сме с Валю. Не бе, за начало. Какво ми правиш? Трябва да кажем, че съм смилена, ама си Валю. Какво става, Балканчес? Вие сте с Balkan Drive и ние сме на King of Trial. Милена я няма, затова съм взел Валю оператора. И днес ще фърчат кюфтета, кал, кебабчета, бира и много пясък и камъни. Дал съм му да каже това, защото повече не може да запомни. А вие запомнете едно. Харесайте клипа, абонирайте се за канала и винаги с камбанка. Не забравяйте Auto Canada, ако си търсите кола от Америка. Знам ги Auto Canada. Може да си вземете автомобили от САЩ, Америка, Канада. Може да не поканите на вашето събитие и да дойдем да го отразим както това тук. И да харесате това видео. Казаха, че някакъв се удавил и бил по къси гащи, да отидем да го видим. Чеченец бързо търсят спасител. На плажа ли бе? Да. Ще се къпе. Тук на Траял ли сме, на състезание по плуване ли сме. Като гледам, поне гащеризона е с хомологация. Излезе, човек, излезе. Какво става, пичове? Какво става, пичове? Малко закъсахме. Вадихме кръста. Не ти ли е студено? Лекичко. Извадихме кръста и се прибираме. Сега ще вземете ли точки от тази зона? Не знам, съдията да каже. Само едно не сме минали, мислим, че трябва да вземем. Добре, иде успех. Мерси. Така с хъс. Само да не останеш по безгащи накрая. Малко да опорен костюм на Фия. И аз това казах. 24-та година. Мали. Много сърцати момчета, Евала. Има ли джипки? Има! Яко, а? Яко! Навсекъде се пускат. Вие ще карате ли днеска? Не, ние да сме. Вие ще гледате? Ние гледаме. И аз така. Така. То кара той, който може. Да. Хубавото на офроуда е, че през нощта си охрана, през деня си на състезание. Няма значение. Можеш да караш дори ако си баба Яга. Това е BMW X-Drive. Когато някой ти каже, че сложи голяма гума, а? Това е голяма гума, като змия е. Не ви ли е тясно вътре? Ясно е. Ясно. Обаче минаваш навсякъде, а? Не навсякъде. Защото това е първата зона на една врата за мисъл. Ти вие в кой клас карате? Прототип? Прототип, да. Какъв е двигателя? Това е от BMW двигател M30, B35, много стар двигател на 4 години. Гледам, че автомобилът е добре обезопасен. За да участваме, просто трябва да отговаряме на тези изисквания. Супер, ами пожелавам ви успех и да ви видим на стълбичката. Дай може. Елате да видите най-сериозния участник. Здравейте! Вие в кой клас ще карате? Експерт. Ти как се казваш? Кажи как се казваш, тати? Кажи как се казваш. Страмува се. Защото е на годинка и половина. Много рано сте започнали. Иначе няма как. Иначе машината е сериозна. Подготвени сме. Браво. Да покажи. Всичко им. Дай 5 точки. Оп. Манитото идва на помощ, когато някой от участниците не може да продължи. Малко помощ и продължават към следващото препятствие. Дано на Манитото да не му замине съединителя само. Че аз така като ги дърпам по лозана, мирише. Мириш! Бе, е дълбокичко обаче. Аз от другата страна не го бях видял, ама се е закопало до фаровете буквално. Дай! Като кътен зъб го изкара. Ето, че и най-накрая се добрах до организатора на събитието, Калян Найденов, който днес беше изключително заед да обръща коли, да гаси,
Защо го правиш това цялото нещо? Това е първото издание на това офроуд състезание под името Кралят на Тараяла. То е вдъхновено от европейския Тараял шампионат, на който ние вече взимаме участие трета година подред. Идеята е да репликираме. Това е малък частен отбор, който се казва Night Auto Racing. От 3 години посещаваме Евротараяла, тази година беше в Германия. Накратко за Евротараяла, това е най-големия форум на 4x4 траялен стил, събира над 150 участника. Да, ходим вече трета година, както казах, от това състезание се вдъхнових да направим това нещо, което виждате днес. Идеята е да репликираме това, което колегите в Европа правят и да покажем България като една потенциална дестинация за този тип спорт. Каква ще бъде втората стъпка на развитие на това събитие? Виждаме уникално, наистина много удобно за гледане, много интересни зони, интересни машини. Как би го надградил? Каква е крайната ти цел? Крайната цел е тази година изключително тестово го направихме. Основните 4 класа оригинал, стандарт, модифициран и прототип. Като идеята за следващата година е да надградим с една още по-атрактивна локация. Естествено тази локация също ще остане като дестинация за до година. Но идеята е... Тоест до година да има две. Точно така, до година да има две състезания. Едното да остане тук, което ще бъде една идея по-леко сравнение с следващото състезание, въпреки че тук въобще не е леко, вие днес видяхте. Да. Идеята е другата локация да бъде в изцяло частна кариера. Говорим за огромно количество камъни и само камъни. Това да бъде трасето. Яко. А сега по това трасе само стандарт ли се минават или това други? Това трасе карат само стандарт и оригинал. Леките трасета са първите 6 зони от края на трасето насам. Обозначени са с бели и сини флагчета. Номерацията в зоните се кара поред. Имат 6 врати от 1 до 6 и трябва да се карат задължително поред. Нямат право да пропускат врата. Ако решат да заобиколят или да пропуснат врата, се наказват допълнително с наказателни точки. Формата на състезанието е такъв, че се карат 12 отворени зони. Целият ден зоните са отворени постоянно. Всеки джип може да избира коя зона по кое време да кара, без да трябва да тегли жребий. Ясно. Обаче каза, че трябва да са последователно. Точно така, да. Вратите са насочени първа, втора, трета, четвърта, пета и шеста, пръснати по различен начин в самата зона. Състезателят трябва да ги кара последователно, а ако избере да пропусне дадена врата, получава допълнително наказателни точки. Времето има ли някакво значение за какво време? Да, времето за всяка зона е 10 минути, като то не носи допълнително наказателни точки, т.е. можеш да минеш в зоната за 4 минути, можеш и за 10. Ако минеш за една минута, няма бонус. Точно така, няма бонуси. А ако бутне вратата, какво става? Ако бутне вратата с предната част на автомобила или с предна гума, получава 100 наказателни точки и вратата не се води за невзета. Идеята е да стимулираме това състезателите да се опитват да взимат всички врати, а не да има така наречения тарикатлък, някой просто да дойде да бутне колчето и да продължи. Реално имат много мислене и стратегия. Да. Това е технично каране се изисква. Да. Как върви, колега? Добре. Браво. Ти в кой клас? Стандарт. Стандарт. Тук какъв е правилника? Избираш си само зоните, през които да минеш? Избираш си зоните сам и караш подред самите вътре колчета. Колко са общо зоните? 6 зони. И в края на зоната 7. Да. Навигатора караш ли го да слиза? Още не, след малко. Няма да еш добран, бутуши имаш ли? Не му трябва, да се надява, че няма му трябва. Добре, момчета, успех! Мерси много. Жокера на Три морета е и тук в село Мърчево, пак жокера е на мода. Тук, за съжаление, препятствието спечели битката, но пък хубавото е, че машината е все още здрава, така че продължава състезанието. Искате това събитие да остане основно за България или да привлечете и пилоти от други страни? Идеята е да привлечем и пилоти от други страни. Аз съм също така и член на Европейската офроуд организация. Тази година имахме 9 заявки от чужбина, но върнахме хората, тъй като нямаме подходящи терени за тях. В България клас прототип се различава доста с клас прототип в чужбина. Няма съвместимост на терен и машини, затова преценихме, че по-добре е да не губим времето на хората, а пък да се подготвим много добре за следващата година. Аз чух, че от няколко от участниците, че правилата, които сте направили, се опитват максимално да се доближат до европейския стандарт. Точно така. Идеята е, че правилниците, които сме заложили за това състезание, са изцяло взаимствани от Евротараяла. Естествено, доста по-лекотени и не толкова изискващи. С идеята е в един дългосрочен план, да кажем 2, 3 или 4 години, състезателите в България да могат да влязат в тази рамка на евроизисквания и съответно на българите да им е много по-лесно да ходят на Евротариал и обратното европейците да им е супер удобно да идват да карат при нас. Което е страхотно. Ето виждате един
български младеж иска да помогне на своите приятели по страст. Така че, ако искате да стигне до повече хора, моля ви се, споделяйте ни, абонирайте се и харесайте видеото. Германия за първ път на един такъв склон, за първ път видях хора да пускат склона на задна скорост и на газ, така че да могат да спрат. Толкова беше кално. Смятай. Хубавото е, че аз не съм част от състезанието. Добре, разкажи ми малко повече за самия формат. Хората, които никога не са гледали трайл, каква е точно самата дисциплина и какви са класовете? Траяла се провежда на един голям терен, който се разделя на няколко зони, състезателни зони. Да, представяме си, тук има по-лесни, по-трудни, най-трудни. Точно така. В тези зони има 5 екстрема, 5 препятствия, които джипа трябва да ги превземе по ред на номериране. Съответно, зоните са оградени с ленти, колчета, всяко докосване, бутане, преминаване през лента или колче носи съответно наказателни точки, които накрая се сумират. Състезателя с най-малко наказателни точки излиза на начална позиция. Или погледнат от друга страна с най-много точки. Точно така. Добре, започвам да зацепвам. Нека да обясним и за класовете. Класовете са оригинал, напълно стокови автомобили, които може да... гуми? Точно така. Окачване? Стоково. Стоково. Гумите не агресивни гуми. Това са коли, които може да си купите от един шоурум на дадена марка. Добре. И тук имахме ли такива? Имаме две Сузуките, които са напълно стокови. Втория клас е стандарт. Там се позволяват смяна на мотор, в зависимост от тежестта на класа, тъй като той има две подразделения. Може да се смени окачване, може да се смени мостове. Оттам нататък отиваме към модифициране. Модифициране е междинното звено между автомобилите с купе и тези без купе. По купето се разрешава скъсяване на купето, изрязване на определени участъци от купето, но автомобил трябва да придържа някаква визия на автомобил, серия на автомобил. Не може да е изцяло тръбна конструкция. Да. И в последния клас прототип, съответно, вече всичко може. Това са истинските Франкенщайни, може човек да произведе каквото въображението му роди, да трябва да се задвижва от 4 по 4. Това са единствените условия. Ясно. Ти когато се състезаваш, кой клас караш? Караме в така наречения промодифициран клас в Европа. Който е еквивалента на нашия... На нашия прототип. Да. Там се разрешава... Значи ти си Франкенщайн. Полуфранкенщайн, да. Там разрешават използването на редукторни мостове, които спомагат за увеличаване на клиренса на автомобил. Клиренса, на български как да го кажем? Ами отстоянието между моста и препятствията, които превземаш. Да. Имате ли спонсорове? Помагат ли някакви хора за това събитие или основно на лични средства? Общината? Общината много ни помага финансово с машини за тежко обработване на земята. Mombat Group тази година ни подкрепиха, Red Bull са също партньори тази година, Balkan Drive ни подкрепиха също така. Имаме други малки местни партньори, които ни помогнаха и естествено лични средства от нас. Ето, ако някой иска да рекламира и да помогне на този спорт в България, на тези свежи млади хора, можете да се свържете с тях. Те си имат Facebook страница, Instagram страница, King of Trail. Обаче няма те бавя много, защото имаш много ангажименти, долу ще почнат да пушат коли, да става страшно. Обаче си ми обещава да ме повозят, нали така? Абсолютно да. Какво ще ме повозят? Ще те повозим в един модифициран автомобил, който горе-долу прилича на Сузуки. Да ме повозиш в някой сигурен автомобил, защото... Всички автомобили са сигурни, минали са технически преглед. Сигурен си? Абсолютно. Благодаря ти за поканата. Аз продължавам с моята обиколка, отивам да слагам каската и да се возя. Дано не ме смачка нещо тук, че гледам страшно. Ами възможно е. Пашки да се снимаме. Айде, какво ще кажеш за събитието? Идеално е, всичко е супер, организацията е на ниво, всичко е перфектно. А ти караш ли джипки или? Не, аз просто съм бил в офрода, в Самоков, в Сапарева баня. А на рали ходил ли си някога? Да, и на Видин, и на Кондофрей. Аха, на Драга. Да, Драка. Значи си фен на спорта? Да, фен съм и на мотокроса, и на офрода, и на всичко. На всичко, евала. Такива хора и трябват на тази държава. Ето, лек ден и весело да е на всички. Мерси на теб. Маля, тук вече е много сериозно. Искам да кажа, че тия момчета им свалям шапка, защото всеки спорт си има неговите тънкости и специфики. Аз не бих си го представил това да го правя, затова Евала, че те се осмеляват да го направят. За клещица. Ама и сега ще излезе. Ако имах право, щях да отида да бутна малко, ама няма да помогне.
Той печага ще ми изпълни една мечта. Един ден аз си мечтая да мина през 2 коли. Шеф, ела се скри малко, че ще намокриш техниката. Кебабчета има ли кебабчета? Кебабчета има. 20 лева е то. 20 лева кебабчета ли? А бира? И бирата скъпа, ако не дава без пари, ще да се напълва. Трябваше да кажа да си взема от вкъщи, защото аз съм от Габрово, пък там пари не обичаме да даваме. Да, и ние тук. Така ли? Значи ти си половин габровец. Да, взимах 2 кебабчета и 2 кюфтета за 9 лева. Ами ние ще стоим гладни. Килограм кайма. Да. Да видим дали ще ни прилетят. Здравейте. Здравейте! Тази палатка само за майки с колички ли е? Само за женската част. Не за женската част. Ние сме жените на организаторите и на участниците. Така ли? Супер! Значи ще ви питам, страшно ли е мъжа ви да се състезава и вие да го гледате? Страшно ли е? Не. Всички се вскриха. Вас не ви е срам. Кажете. Вие притеснявате ли се, когато мъжа ви е на състезание? Да. Ядосвате ли му се, че харчи доста пари за спорта? По-малко, но да, има го и този момент. Значи Защото за мен е опасно колко и да са сигурни, колкото и да имат тръпка за това нещо, все пак има риск и то е доста голям. Аз искам да ви поздравя, защото и аз се състезавам, но в друга дисциплина, автомобилен спорт, и ми е много трудно да се намеря жена. Защото са все такива, това е много опасно, много пари даваш. По принцип е опасно. Тук специално в оффроуда, както виждате, при такива условия има доста голяма опасност и заради това притеснително си да гледате така отстрани. Вие возите ли се понякога? Да, но на чак много екстремните не. На по-лекичките, където не се вижда небето. Да, точно така. За кого трябва да викаме? Кой е мъжа ви? Мъжа ми не е състезател сега, защото той е един от организаторите и няма право да се състезава. И как се казва? Теодор Петров се казва. Теодор Петров и... Аз съм Десислава Стефанова. Едно истинско моторспорт семейство. Тук стана натоварено. Да, защото всички се скриха. Да. Тук вече се замириса на офроуд. Момчета, не може ли да влезе малко да тикнем? Ще го бутна с мотокара. Това е едно от тегавите препятствия. Защото гледам втори джип тук закъсва. Дай да кажем на хората да се абонират за Balkan Drive. Те дай заедно. Абонирайте се за Balkan. Абонирайте се за Balkan Drive, защото правят хубави неща. Ето, ако на мен не ми вярвате, поне на човека може да повярвате. Това е чеченец, ко се хилиш? Това не ти ли прилича на чеченец? От Алиекспрес. От Алиекспрес! Ево. Оказва се, че и мен ще ме повозят днес, и то не в коя да е, а в една от колите в клас модифицирани. Сега ще запозная с човека. Здравей, Дани съм аз. Приятно ми, Борислав се казвам. Казаха ми, че ти си в клас модифицирани, Да. И ние с тебе ще се пуснем извън класирането реално. Да, ще вземем няколко по-интересни вратички. Не много Добре. сложни. Да си слагам ли памперс? Не, няма нужда. Разкажи ми малко повече за колата. Машината е конструирана в Англия. Затова е издесен волан. Да. Ти си живееш в Англия и си идваш да си караш тук. Да. Чиста работа. Какъв е двигател? Това мисля, че купето е от Suzuki. Suzuki Samurai на външно и до там приключваме с Самурая. Двигателът е бензинов V6 от Ford Scorpio, стар мотор, безпроблемен, няма електроника. По окачването? Окачването, да, 4-линково окачване с Fox Air шокови, също настроени в Англия. Горе-долу теглото на цялата джипка? 1180 кг. 1180? Да. На какви гуми? 16 инча, 35-ци. Ние сме с най-малките гуми в нашия клас, зато ни е малко по-трудно. Обикновено на другите са с 38 с 40 инчови гуми. Ти от колко време си пилот? От колко време занимаваш този спорт? Тук е интересно, защото аз карам само на състезанието и тренировката. Не ходиш така в гората? Не. От колко време се състезаваш? 2 години.
Как се запали по спорта? От един мой приятел идвах на такива състезания да го гледам. Бяхме един път навигатор. Даже с него направих машината в Англия. Просто ми хареса, запалих се и действаш. Да. Ако има цял шампионат в бъдеще, би ли се включил? Задължително. Как върви за сега състезанието за теб? Ами, добре сме. Мисля, че сме втори, да ни казвам първи, ама в тройката сме. Ще стискаме палци. Значи имам реалния шанс да се возя в един от тримата на стълбичката. Така че, айде да се качваме. Айде. Коя каска е за мен? Тая е по-голяма. Ние не правим така, нали? Да се надяваме, че няма. Знам, нали съм сигурен, че искам да се возя. Памперс ще трябва ли, Дани? Не знам, че няма да трябва. Аз не съм на шофьорството, аз само където няма волан. Да сложим един да се чувстваш по-комфортно. Това е първа врата. Ще си пуснем двата блокажа, преден и заден. Лекичко така. И втора врата е на изкачване. Как е? Като детска игра, качва. Машината е достатъчно подготвена, да. Маля, тук ли минах? Обратно. Още едно спускане да направим. Интересно е те, като няма видимост, не знаеш на къде отива. Много мазничко. Хареси. Как беше? Не е нищо страшно. Да, очаквах, че бая по-страшно. Макар, че спускането чувстваш се едно си картофа в тенджер и някакви раздруса. Ама, такова има някакво чувство за безтегловност. Моментно. Да. Много яко. На такова не се бях качвал. Ами, какво да кажа, човека си е истински професионалист. Машината е много сериозна, в смисъл тия неща изобщо не ги усеща. И това е много различно, много готино. Със сигурност не бих казал, че е страшно, а по-скоро приятно. Покрай Balkan Drive ми се случва все повече нови неща да карам, да пробвам. Така че абонирайте се да покарам още нещо и да се повозя на още нещо.